Моят баща е преподавател в Русенския университет. Той ми е казвал, че в нашия университет учат умни и мотивирани студенти, които знаят как да постигат целите си. Те имат разнообразни интереси и не само постигат висок успех в следването си, но и обичат да спортуват и да се забавляват. Радвам се, че в моя град има толкова добър университет, който предлага на студентите много възможности. Не са много висшите учебни заведения у нас и по света, които могат да се похвалят с над 70 годишна история. Още по-малко са тези, които са успели да запазят своя младежки дух, своето желание да се развиват и да бъдат в крак с изискванията на времето. Русенски университет е един от тях. Аз самата съм випускник на Русенски университет. Именно тук получих висшето си образование и докторска степен, което ми отвори врати в бизнеса и в живота. И днес, както и тогава, студентите в университета имат привилегията да бъдат обучавани от изключително компетентни и ерудирани преподаватели, които в непрекъснат контакт с студентите ги карат да си поставят високи цели, а и да ги постигат. Затова съвсем убедено мога да препоръчам Русенски университет на всеки кандидат-студент, защото това е едно отлично учебно заведение. За Русенски университет може да се кажат само хубави неща. Това не е случайно, защото той е един модерен, впечатляващ със своята среда за обучение, култура и спорт място. Имам преки впечатления от него, защото чести гости на нашите спектакли са именно студентите и преподавателите на университета, които са, разбира се, и най-ценният капитал на този университет. Това са така, как да кажа, будни, активни, млади хора, които и преподават, и се обучават, но умеят и добре да се забавляват. И това го доказва и факта, че винаги на нашите спектакли е пълно с, освен гражданите на град Русе, и с студентите и преподавателите от университета. Мисля, че да си студент в Русенския университет е чест и привилегия, така че добре сте дошли. Да си студент в Русенски университет дава отличен шанс за придобиване на съвременни знания, професионални умения и преследване на кариера. Русенските студенти са абсолютно отворени към света, готови са да приемат всяко едно предизвикателство. На всичкото отгоре, те са страхотно емоционална и възторжена публика. Както виждате, аз често играя на русенска сцена и обичам много русенската публика. Канев център е важно културно и научно средище. Емблема за духа на Русенски университет. За неговите традиции и съвременни постижения. Благородно завиждам на студентите от Русенски университет, които имат не само прекрасно място за учене, но и за вълнуващи преживявания. Русенски университет е една от институциите в град Русе, която има решаващо значение за проспериращото развитие на града в последните години. В своята 70 годишна история през него са минали хиляди младежи, излезли са хиляди специалисти, една голяма част от които работят за нашия прекрасен град. Този, който избере това учебно заведение, трябва да знае, че влиза в един елитен университет, с, може би, един от най-високите рейтинги в страната. И още третата, четвъртата година му се дава шанс, ако е добър, да влезе в реален контакт с бизнеса и да се бори активно за своето бъдещо работно място. Може би това е причината над 10 000 студенти всяка година да посещават нашия университет и от него да излизат образовани млади хора, които да дават цялото си сърце и душа за развитието на град Руси. Здравейте, приятели! Казвам се Росен Дъсков, възпитаник съм на
Русенски университет. Завършил съм много отдавна. Аз с моят екип, съвместно с нашите английски партньори, разработихме първият български автомобил, спортен и състезателен съответно, чрез който участваме в европейските GT4 серии и се представим успешно по световните сцени през последните 3 години. Мога да кажа, че всеки един от вас съвсем отговорно, който избере Русенски университет да продължи своето образование, ще има много сериозна основа и подготовка да продължи напред в живота със същата скорост, която аз успях да продължа. Русе е моя роден град и аз имам късмета и щастието да съм израснала в него, защото той е със страхотен европейски дух, изключителна култура, история и смятам, че е едно страхотно място за всеки млад човек и за неговото израстване. А Русенският университет е точното място за всеки млад човек, който иска да възпита в себе си тези традиции, да ги следва, да ги уважава, а също така да мисли иновативно, да гледа напред към бъдещето и да работи за него. Аз завърших Русенския университет и това ми даде много. Това ми даде фундамента, от който успях да стигна до топ-менеджмента в една от най-големите български компании. Това може да се случи и с вас. Но не само това. Русенския университет ми даде възможност да се докосна до истинското изкуство и да израсне като човек, което е не по-малко важно. Затова Русенския университет е вашето място.